Искам да ви представя Декс. Той е много сладък мопс, много обича оградите и заедно с него сме подготвили най-подходящите въпроси. От какъв материал са изработени оградите Мирадекс? Декс, благодаря ти за въпроса. Нашите огради са изработени от предварително бладисана стоманена ламарина, която е двустранно поцинкована и защитена с полимерна боя. Какво означава това за вас? Металът е надежно защитен от негативните ефекти на външни фактори. Осигурява висока здравина и издръжливост. Ключовият момент тук обаче е произхода на нашият метал. Това не е просто желязо, а висококачествен материал. Внос директно от Южна Корея. Вероятно знаете, че Южна Корея е страна на иновативни технологии и индустриален гигант. Не е изненадващо, че продуктите на тази страна са с най-високо ниво на доверие и качество.